Здравейте от студиото ни в Благоевград. Започва предаването Знание БГ. Ето и темите днес. Югозападния университет започва кандидат студентската си кампания за следващата учебна година. За това ще говорим с заместник ректора на Висшето училище, доцент доктор Ицка Дерижан. Наближава 11-то издание на националното състезание по правопис на английски език Spelling Bee. Как ще се проведе той, колко ученици се очаква да се включат в него от Благоевградска област, ще научим от старши експерта по чужд и майчин език Йорданка Тренева. Ще ви срещнем и с един пътешественик на велосипед, Володя Сорокин, а актьорът Петър Кьосев и шестокласникът Кирил Йорданов ще ни пренесат в света на многоцифрените числа. Започваме! Доцент Дерижан, добре дошъл в нашето студио. Благодаря. Кога ще започнат първите кандидат студентски изпити и по какъв предмет ще бъдат те? Най-напред да кажа, че новите реалности, които се създадоха от една година насам, не подминаха кандидат студентската кампания на Югозападния университет. И това предизвика известни корекции в самия ход на кампанията. За наша радост, ние успяхме да се възползваме от предишния опит, който вече университетът беше натрупан по отношение на кандидат студентските изпити също. Така че ние стартираме реалната кандидат студентска кампания, която всъщност продължава цяла година, но на практика в публичното пространство това ще се случи на 19 февруари, само след няколко дни, с първият електронен изпит на място по 7 дисциплини. Ние ще проведем в петък първия кандидат студентски изпит в електронен вариант на място в университета по български език, по история на България, по география на България, по биология, английски език, математика и химия. А как ставаше подаването на заявление, заявяване на изпит? Ами в момента все още тече подаването на заявление до сряда, до края на работния ден. Това ще продължи. Заявленията се подават по електронен път на сайта на университета. Плаща се една кандидат студентска такса, която е 30 лева, мисля. Тя постъпва по банков път. Обработват се постъпилите заявления и в петък се провежда самия изпит. Не е необходимо документите да се подават на място и не е задължително. Ако някой студент реши да подаде документите си на място, те ще бъдат ли приети? Ще бъдат, разбира се. А освен по електронен път, как по друг начин могат да кандидатстват? Тази година ние имаме доста широки възможности за кандидатстване и всеки може да се възползва по начин, по който е добър за него. Например, абсолютно без ограничения важат всички оценки от матурите, всички оценки от държавните изпити, т.е. от матурите, положени от завършващите средното си образование. Едновременно с това, ако има някой, който не разчита на оценката си от матурата, както казахме, той може да прецени да положи кандидат студентски изпит, той може да се яви на едни много интересни форми, които в някои от факултетите се провеждат от години. Те вече са станали традиционни. Това са широк кръг олимпиади, широк кръг инициативи, състезания, конкурси, спечелилите призови места могат да кандидатстват веднага, подават документите си и ние уважаваме решението на журито по дадената специалност. Тоест, знаете ли, смени се парадигмата в света, смени се философията и ние за щастие успяваме бързо да отговорим на тези нови реалности. В какъв смисъл? Отваряме широко вратата за достъп до университета, като след това претенцията към съответния студент е по време на следването. Както се казва, всеки има право да опита своя шанс, всеки има право да кандидатства, но вече колко успешно той ще завърши, зависи от него. В факултета по изкуства, където има и практически приемни изпити, там как ще се осъществи приема? Голяма част от изпитите ще се проведат онлайн с представяне на материали, представяне на продукти,
от страна на студентите. През системата Blackboard ще стане това, но ще имаме и възможностите да се явят на място там, където няма да е възможно да улесним приема. Съветвам горещо всички, които проявяват интерес към нашите 80 на брой бакалавърски специалности, нека да следят новините на сайта на университета. Там има едно активно поле, което непременно се включва, когато се отвори сайта на Югозападния университет. И там може веднага да се получи най-достоверната и най-бърза информация. През тази учебна година най-голям интерес имаше към педагогическите специалности. Мислите ли, че ще се запази този интерес и през настоящата? Според мен да. Според мен да, защото пазарът на труда е този, който диктува условията. Нашите специалности в педагогическия факултет са доказани, това веднъж. Втори път, всички статистики в последните години сочат една тенденция към оголване на пазара на труда, т.е. цяло поколение учители, действащи учители, ще излязат в пенсия съвсем естествено и обективно. Т.е. ние трябва да имаме една готовност по най-бързия начин да запълним местата с млади хора. Аз мисля, че тази тенденция ще се запази. А нови специалности дали ще откриете? Да. Кои ще бъдат? Имаме две специалности нови. Това ще бъде, едната е устойчив туризъм в Стопанския факултет, а втората отново в Стопанския факултет ще бъде бизнес-маркетинг и реклама. Те съобразени ли са отново с изискванията на пазара на труда? Да, разбира се. Да, разбира се. България се очертава като една добра туристическа дестинация. Именно там имаме недостиг на кадри и ще продължава. Пандемията няма да продължи вечно. Ние всички се надяваме, че в най-скоро време пазара на туризма ще се отвори и нашите млади хора ще могат да постъпят на работа. Вие имате ли наблюдение онлайн обучението в Югозападния университет? Как се отрази на образователния процес? Накратко. Аз трябва да призная, че по-тъжна картинка от празен университет не се сещам. Ние всички с нетърпение чакаме да се изпълнят аудиториите. Дори в момента, чисто като материална среда, ние работим непрекъснато, ние се готвим за нашите студенти, обновяваме лекционни зали, обновяваме всички учебни зали с мултимедийни техники, интерактивни дъски, чакаме си студентите. Макар че за моя много голяма радост и удовлетворение, ние за една седмица успяхме да се прехвърлим цели университет да премине на обучение от дистанция в електронен вариант. Ние все още здраво поддържаме на три системи. Електронни системи, Blackboard, Big Blue Button за електронни класни стаи, Zoom, поддържаме още Moodle системите. По всякакъв начин се стараем да поддържаме връзката си с нашите студенти, но всички изпитваме неудоволствието от това, че не можем да работим директно и пряко. Такива са реалностите. Благодаря ви много за това участие. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Благодаря за поканата. А в следващия репортаж ще ви разкажем за един професионален пътешественик. Става въпрос за Володя Сорокин, режисьор, колоездач, изминал с велосипеда си над 60 000 км и обиколил редица страни по света. Вижте. Володя Сорокин е работил 12 години като режисьор в БНТ. В началото на 90-те години на миналия век е сред стотиците служители, оказали се извън националната медия. Тогава решава да се отправи на път с колелото си към различни места и страни и се превръща в професионален пътешественик. Отдавна имах мечта да обикалям света и реших това да направя с велосипед, защото много малко пари трябва, за да направиш това с велосипед. Не ти трябва бензин, спиш в гори, в пустини, в планини, това, което и правих. Имах много малко пари, тръгнах само с $350 в посока Австралия. Защо в Австралия? Защото тогава още не бях български гражданин, а бях гражданин на СССР, имах руски паспорт. Единствената страна, където пускаха без виза с руски паспорт, това е Турция.
и Турция, и след това Иран, Пакистан, Индия, Таиланд, Малайзия, Индонезия и Австралия. Колко дни ви отне това пътешествие? И до Австралия обратно. Обратно се връщах с кораб до Филипините, Южна Корея, Владивосток, през цялата Русия. Това е 13 месеца. Изминах 50 000 километра, от които 20 000 с велосипед. Докато ни разказва за пътешествията си, Сорокин изпълнява и ежедневните си физически упражнения. От няколко години живее в къща във вилната зона на местността Хисарлъка край Кюстендил. За да поддържа форма, всеки ден изминава пеш по 5 км и извършва различни физически упражнения. Колко страни и колко континенти сте посетили всъщност? И аз бях на 5 континента и обиколих, преминах през 65 страни. След австралийската обиколка обикалях България по периметър 2500 км. След това до Африка, до Кейптаун и обратно. След това Америка, Мексико, Куба и обратно в България. И заминах за Америка, живях там с зелена карта 5 години и тогава накрая обиколих от Вашингтон до Флорида, до Флорида, от Флорида през Лас-Вегас до Лос-Анджелес, от Лос-Анджелес, Сиатъл и до Аляска, чак до Анкоридж. Това е 11 000 км за 7 месеца. За пътешествията си 68-годишният мъж е написал две книги и е направил 16 документални филма. Първата му книга е озаглавена До Австралия за $1. Нарекал я е така, защото потеглил на това пътешествие с $350, но изхарчил за нощувка само $1. По време на пътуванията си е срещал и доста трудности. Аз като обикалих Америка, нали, аз обикалих Аляска. Там е мечки, гризли, вълци. Е точно както и сега, имаше сняг. Спах в снега с палатка, с спален чувал. И за да нямам среща с мечки гризли, носих със себе си лют пипер и правих един кръг около палатка с лют пипер, за да мечка гризли да ни усеща, че аз съм вътре. Освен това, като карах, минавах през Таиланд, маймуни ме нападнаха, 15 маймуни. След това в Африка също имах много премежди, в Мозамбик боледувах от тропическа малария, едва останах жив, така че имах много преживявания, обаче вярвам в Господа, всеки ден чета молитва и Той ми помага. Той ме носи, Господа просто ме носи в ръце. Какво ви дадоха лично на вас тези професионални пътешествия? И първо промениха характера ми. Аз вече от нищо не се страхувам, като обиколиха Аляска и Таиланд, и пустини, и гори. Това е първо. Второ, здравето ми се подобри. Трето, какво ми даде още? Написах две книги, направих 16 филма, реализирах се като режисьор, като журналист и малко като писател, като написах тия две книги. Искам още да напиша една или две. И имам, понеже много материал, видео, което снимах, 6 часа от Америка. За какво още мечтаете? Има ли страни, които не сте посетили и искате да посетите? Да, има страни. Е тук наблизо, като говорим, бях в Македония, в Северна Македония. Не съм бил в Албания. Бях в Гърция, но не с велосипед. Искам да направя една обиколка по брега на Средиземното море. От тук до Гърция, Албания, Хърватско, чак до Италия, Испания, да направи обиколка на Европа по брегове, по брега. С велосипеда, да, с велосипеда. Това е първо. И второ, не съм мислил за това, но на мен ми се ще да направя едно пътешествие с кораб,
круиз да направя от тук до Санто Доминго. От Генуя до Санто Доминго, но това ще стане сигурно 22-23 година, когато вече ще отворят граници. Така че от тук до там ще стигна по брега до Генуя, от там с кораб до Санто Доминго и обратно. Три пъти седмично Сорокин практикува и друг любим свой спорт – тенис на маса. Пътешественикът е провеждал и доста срещи с ученици, на които е разказвал за посетените от него места, за приключенията си, за нещата, от които е останал най-впечатлен. Желанието му е да направи и авторско предаване за пътешествия, в което да показва страните, които е посетил и да разказва за натрупаните впечатления и преживени емоции. Продължаваме предаването с разговор за предстоящото национално състезание по правопис на английски език. То се провежда за 11-та поредна година. Повече за това ще ни разкаже за състезанието в училищата в Благоевградска област. Ще научим сега от Йорданка Тренева, старши експерт в регионалното управление по образование в Благоевград по чужд и майчин език. Добър ден! Добър ден! Кога започват училищните кръгове за състезанието Spelling Bee? Училищните кръгове за състезанието Spelling Bee започват от 20 февруари в период до 2 март. Като регистрацията на училищата вече имаме регистрирани училища, 14 от област Благоевград, но тя вече е преминала през октомври месец. Като сега съвсем скоро ни предстои училищния кръг. Етапите са три. Имаме училищен, регионален и национален кръг при националното състезание Spelling Bee, а пък при състезанието Spelling Bee Junior само училищен кръг. Spelling Bee и Spelling Bee Junior. Какво означава това? Какви са възрастовите граници, които децата ще участват? Възрастовите граници. Това е състезание, което е насочено към учениците от общинските, държавните и частните общообразователни училища в прогимназиален етап. Като при Spelling Bee участниците са до 14 години и до 7 клас. А при Spelling Bee Junior ученици от 1 до 4 клас, т.е. начален етап. Какви са условията за участие в това състезание и какви всъщност знания трябва да притежават участниците? Състезанието Spelling Bee е състезание за правопис на английски език, като представлява спелуване на определена дума, т.е. да се произнесе буква по буква. Условията за участие са думата да бъде спелувана абсолютно правилно, като ако се допусне грешка, участникът бива дисквалифициран. Дори при една грешка той ще бъде дисквалифициран? Дори при една грешка, точно така. Има право да произнесе думата в интервал от 2 минути, като може да така да се забави, но няма право на грешка. Самите думи във вид на тестове ли ще бъдат? И всъщност децата, които изучават английски език само в училище, тяхната училищна подготовка достатъчна ли ще бъде, за да се явят на това състезание? Училищната подготовка е напълно достатъчна, за да се явят учениците на това състезание, като са предоставени и много материали за учителите, за подготовка, като в състезанието Spelling Bee имаме 500 думи, докато при Spelling Bee Junior там думите са 250, но това не пречи на ученици в начален етап с изявено желание към английски език да участват и в двете състезания, като там вече те трябва да бъдат подготвени с пълният списък от думи. Не е тайна, че голяма част от учениците вече проявяват интерес към английски език и освен в училище, те посещават и частни езикови школи. Тоест, ще има ли равен старт за всички участници? Абсолютно равен старт ще имат всички участници, тъй като училищната подготовка е на изключително ниво, като учителите разполагат с всички необходими ресурси и материали, предоставени от така фондацията. Фондация Кор Плюс организира състезанието и с подкрепата на Министерство на образованието и науката и посолството на САЩ.
До момента има ли подадени заявки на участници в Spelling Bee? Да, както вече казах, регистрирани са 14 училища от Благоевградска област. А като участници и деца, които ще проявят интерес да се включат в състезанието? Всъщност децата и учениците от тези училища ще се включат в състезанието. Очаква се да се включат в състезанието. Те също така имат готовност да го проведат и онлайн, ако това се наложи, но нека да имаме надежда, че ще протече нормално. Освен в Spelling Bee, планува ли се всъщност и да се направят и други допълнителни чуждоезикови олимпиади, където децата да участват? Националните олимпиади по чужд език вече така преминаха. Преминаха общинските кръгове, преминаха и 4 областни кръга по английски, руски език, френски и испански език, като сега на 20 февруари се очаква да бъде областният кръг на олимпиадата и по немски език. Има ли призьори? Имаме ли победители ние тук от Благоевградска област? Миналата година имаме лауреат по френски език. Предполагам, че това е ученик от френската, от езиковата гимназия. От езиковата гимназия, които всъщност, както миналата година, така и тази година, са училище домакин на олимпиадата. Всъщност Благоевград има своите традиции в чуждоезиковото обучение, чрез гимназията, която е за чуждоезикови обучение. Интересуват ли се децата, освен от английски и от други езици? Да, интересуват се, като имат възможност да изучават френски, испански, руски и немски език в Благоевградска област. Само допреди няколко години английския беше водещ. Сега той дали не се измести от някой друг чужд език? Ами да се измести, не бих казала, тъй като той си е и задължителен като чужд език, но така наблюдава се силен интерес от страна на учениците и към други езици. Към китайски, японски, към по-екзотичните? Към по-екзотичните те не се изучават в българските училища. Какво ще можем, да бъдем полезни на всички, които желаят да се явят на състезанието в Spelling Bee като информация? Като информация, освен на датите за провеждане първо на училищния кръг, така мога да кажа, че и на сайта на състезанието могат да открият допълнителни учебни материали, списък с думи, както за Spelling Bee, така и за Spelling Bee Junior. Ще има ли достатъчно учители, които всъщност да помагат за провеждането на това състезание? Да, има достатъчно учители, учителите, които всъщност обучават учениците в училищата, подготвят учениците си за състезанията. Но до момента не знаете колко ученик ще участват сега на конкретното състезание? Такава информация не бих се ангажирала с конкретна цифра, тъй като знаете, че сме в една обстановка, в която до последно не можем да определим така бройката. Мога да ви кажа регистрираните училища. Добре. Благодаря ви много за това участие. А ние от чуждите езици сега ще се насочим към математиката. Актьорът Петър Кьосев и шестокласникът Кирил Йорданов обсъждат интересната тема на многочислените числа. Дядо, а? Знаеш ли кое е най-голямото число? Не знам. Може би трион. Трилион, дядо. Трилион. Но не. Зилион или още газилион. Ага. Това е неопределено голямо число, което означава безброй. Много милиони. И къде го прочете по това сега? В един урок на VVC. Всъщност това не са реални цифри, но са реални думи. Ага. Използваме ги, за да подчертаем най-вече огромен брой неща. Големите числа знам... 1 милион, което има 6 нули. 1 милиард или както още се нарича, 1 бидон. Билион, бе, дядо. Билион с 9 нули, а също и 1 трион. Трилион. Трилион, което е с още 3 нули, 12. А знаеш ли как се казва числото 1? Последвано от 100 нули. Е. Google, дядо.
Доколкото знам, да, от него е получила името си и търсачката Google. Ага. Казват, да, че това число е толкова голямо, че е повече от броя на всички атоми в познатата ни Вселена. По-голямо от него, да, е Googleplex. Да. Това е 10 на степен 10100. Кирчо. Googleplex има толкова много нули, че цялата видима Вселена няма да стигне само да го напиша. А моят учител по математика едно време, знаеш ли какво казваше, когато го питахме, кое е най-голямото число? Какво? Числата започват от едно и продължават до безкрайност. И добавяше, кажете ми най-голямото число, аз ще прибавя към него плюс едно и то ще стане още по-голямо. Добре, дядо. Да. А искаш ли ти кажа нещо смешно, което прочетох в урока, да, на Виси? Ти каза вече, че един трилион е 1 плюс 12 нули. Да. Ако човек има 1 трилион долара, да, еми, ако харчи по 1 милион долара на ден през целия си живот, то ако той доживее до 100 години, да, ще са му останали повече от 600 милиарда долара. Ей, браво, Кирчо, бе. Кирчо, объркаме с тези толкова много цифри. Знаеш ли какво ще ти кажа? За някои числата свършват до там, докъдето могат да броят. Това на шега. Но мисля, че всъщност трилионите са може би най-големите цифри, които познават повечето хора. Ама ай стига сме говорили за това. Ей, заболя ме главата, бе. Добре, сега ще ти кажа нещо по-весело. Хайде. Знаеш ли кога една жена може да направи един мъж милионер? Хе-хе, че откъде ще знам? Ако преди това е бил милиардер. Ха-ха, браво, Кирчова! Браво, Кирчова! Е, сега ме развесили. Иди го кажи това на бабата. Така завършва предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Разделяме се с пожелания за приятен и успешен ден.